На 7 юли православната църква чества голяма света неделя. Тя от малка се посветила на Бога. Много знатни младежи искали да я вземат за съпруга, но тя на всички отказвала с думите, че се е сгодила за Христа. Заради вярата си девойката била хвърлена в тъмница и измъчвана, но ставало чудо и раните й зараствали. На 7 юли 289 година била пресечена с меч. Според народните вярвания днес не трябва да се подхваща никаква работа. За голяма неделя стопанките приготвили предни питки, които раздават в черква до параклис или оброчеще, носещи името на светицата. Нещастни и болни хора наричат Курбан с надеждата, че ще бъдат изцелени и избавени от страданията.